Здравейте, приятели, аз съм в моята пещера и съм блогър БГ с моя брат, който се пише Антон Христов. Добре, все пак, колкото е на стълба. Това е нашата пещера, както казах. Всеки знае. Имаме неща. Тук някой е сложил печка. Неволна грешка. Да. Вижте колко много съндъци и печки имаме. Умрели тъпи печки. 3 легла! И викаме... Добре. Това всичко ние сме го правили. Ако искате да видите, това е вода. Не е нещо по-различно. Ей! Да ти помогна? Да. Как? Ще го това умря там. Чакай, бе. Ще ти отворя, спокойно. Не саботай, защото ми пречи ще да отворям. Хайде, идвай. Хайде, ба. Искаш да ти построя да се качиш мета? Да. Чакай, че аз падна. Ужас. Фая. Не мога повече. Сестри, братя, който и да ги... Мамредни сама. Мамредни сама. И двамата паднахме в водата. Махни се само, дръпни се някъде. Ще направя тунел да излезеш уж. Ей! София. Айде, махни се. Гледахме по купетос. Ало, късъм. Ало, фуфу. Чай, махни се там, махни се. Да си направя тунел. Там. Айде бе, що не ще бе? Май ще трябва да ползваме стълбички. Где да имахме? Благодаря. Качих се. Ей, Фитко, бе нещо монстър. От е тука, виж откъде. Дай да ти я покажа. Откъде? Дай! Дай! Ай, аз сега. Чакай, бе! Ти си. Да, аз се включих. Искам аз да ти кажа. Излизам да изпуша една цигара и ще вземем това да направим сурвачка. И аз продължаваме клипа. Да, той пак е тук. Къде си обаче? Не те намеря. Ето ма бе, София. Намерихте бе, София. Гофия. Който гледа София един нож да се абонира за мен. Който гледа детски неща, който гледа Детски неща. който гледа филми да ме формира. Не формирате, бе. Едно чукче по главата. Виж колко камъни намерих. Баво, да навсякъде има такива. Само ти кажа. Някъде Аз те видях. Ето. Къде ме видяла? Ето та. Браво, къде съм? Видяхте. Защото аз не те виждам. Ай, сега къде съм, бе? Ето та, Като си слизаш умен. надолу. Къде видя? Слизаш надолу. Къде видя? Защото аз съм и тука. А качвам ли се? Виж аз къде съм. Ой, аз съм до тебе, София. Добре, ай сега ме търси. Чакай, затвори очи, обърни се назад по-точно. Връщай се! Ей, май гадска. Ще разваря къщите. Ще ги разваря, наистина. Ще ги разваря. Аз идвам да убивам. Разваря. Идвам и да убивам. Идвам. Почвам да. Убиваш ме на едно сърце само цяли. Да, на едно на Виж да дойда да убия. Не! Мама са! Заседна! Аз само тук ще стоя. Нищо нещо не мога да направиш. Няма се издеш спокойно. Да иначе не излезнеш.
За той целия път. Как ще излезем сега? Тарарида. О, къщата си Знай чупя. къде съм. Къде си? Ето тук си. Ма аз ще затворих пътя сега. Как да мина? Да, Нямам нито брада, нито килка. Нито брадичка, нито килкичка. Такъв е животът. Такъв е животът. Не е такъв животът е много. Айде бе, идвай! Не слушам. Ай, покачи се на това. Идвай, де. Стоим. Хайде, де. Давай. А кой го е покупал тук това е? Аз. Това се прави с такова е. По-забавно е късите двама, повярвайте ми. Не, че има голяма разлика с двама, ама има си разлика. Виж аз къде съм. Виж аз къде съм. Не може да Аз помня. правя сталха. Стъкла, а не стъка. Стъкло. Познай къде съм, моля те. Та-да-дам. Ho, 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 ho. Jingle Bells ще пее. Jingle bells, Ти jingle не знаеш. bells. Знам я. Ай, дай. Jingle bells, Коледа е днес. Антоне, другото. Какво смешно са самите съвмести? Ето ги всички на баче. Аз ги пипам. Пипа. Лъжила е, ми дети. Той лъжи. Ме пипат. Никакви всички не ми пипа. Пипа ми само на работа. Болен. Ей, болен! Болен. Така се правят стъкла, обаче да знаете. Да не го направите по друг начин. Трябва да имате дърво, скареш ли, каквото имате. Ако имате чест, е най-хубаво чест, защото като се събирате тези пясъците и другите неща, трябва да са много. И така ще имате да запазвате и като играят други приятели, като нямат нещо и могат да вземат оттам. И ако ви е харесало, абонирайте се, пак казвам, защото не обичам да има повече абонати. Както знаете, лайк for лайк ще направим. Аз се абонирам за вашия клип, а вие за моя. Така става, ако сте съгласни, пишете ми, абонирайте се и натиснете лайк. И аз ще се абонирам за вашите клипове. Това беше от мен, приятеля. Дано ви е харесало.